последно желание. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Арнолд. Пама по е някъде и сървъра, но в момента аз и Дани тейваме този Аргентаврис, понеже той беше така любезен да ми убие предния, който беше 140 левел. И сега тейваме нов. Не той. Така, освен това, сме с голямата работа, която е... Терадо... Да, жена е, вау, как го целих, голямата работа, да. Тук сме запалили кемпфайр, понеже той умира от студ, на мен ме се тази, защото фортитюда ми е 30 и ми е топло. На 4 градуса. А то, what? Нали се стъмваше, бе, какво стана? Вау, добре. Като цяло добре върват нещата за сега, освен това в къщата имаме много изненади, които ще ви показвам обаче малко по-късно, понеже в момента сме взети с този Аргентаврис. Така. Виждате, че храната му пада изключително бавно. Заредили сме го с наркотик, така че във време и плюс, че торпора младски много. Много време убихме, схабихме сигурно 30 стрели, за да го зашеметя. Другото, което е нищо, трябва да чакаме в момента само и ще се върнем, когато го темнем. Най-накрая след 10 години чакане. Грейси се появи. Грейс, да. Фаща ме. Така, пичове, сега с този орел. Не, женско е, бе, как бе? Е, Грейс. Е, Грейс е ми. Просташко е. Абе, последна жил. Сета, така. Сега, пичове, ще взем... Еми, да, за наш късмет е бързо. Ще го натоварим с метал и камък и кристали и ще се върнем към нашата база. Да, ще се върнем след малко. Така, пичове, трябва да накажем този човек, защото той изгуби две птици. Време е да го накажем. Последно желание. Беше прокуден от... Виж го като индиеце. Омага. Бой. 8 левел. И та 56 идва. А не, 8 са и двете. Ако стреляй тая тук, 8. Та е зелена. Има краставици. Стой, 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 нека дойде на плажа. Давай, бой. Ей, ареде. Ей, изхабих си две стрели на празно. Мач, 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 мач. Кой левел е тая? Кача! Ба се бегат, бе, бегат. Трябва да се бъгне някакво. Не бе, не я би, бе! Ще убиеме тая. Тука му хили има, бе, не ти му усили. Тая ръга и за месо. Не виж, не искат, избегат. Абе, нема ли бола някакси нещо да я задържи в фишинг нет, нема ли така? Чай, сега ще видам. Видя, бе? Кое, бе? Някаква рибка уби. Трябва да я бъгнеме, човек, ела. Момент. Сега ще я бъгнеме. Ела тука, бе. Ще я бъгнеш, бе. Ела, бе, пастух мой. Заби. Сега бием вече. Дай да я довършим. Чакай, пази да не те убие. Да, гръби, гръби, гръби. Ой, да си рихме я, така. Рау фиш мит, вау. Мале! Не на тоя буку, копа. Голи шит! Преба. Не, са не е толкова силен. Пази се! Дири, това ми щупи дрехи. Мръс, копе, бе. Плюс като ми щупи дрехи. Така, пичове, преди да завършим този клип, ще отидем да убием един Алфа Раптор. Сега Дани ще ни каже на къде да ходим, защото той знае къде. Къде са? Казай. Е, тука вече първи, бе, давай.
Къде? Пред нас! Къде? Пред нас, Алфа Раптор! Чарвир колева! Стой, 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 стой! Чакай бе, къде е? Не го виждам. Его и аз го виждам. Защо ме пусна бе, ненормалник? Не съм те бе! Копеле! Не те звуча на плава. Ела тука! Он ги пие бе, он се бие с некои. Ела бързо на плаж. Взимай ме бе, малумник. Нема да гледаш карти бе. Слушка некако, Пиляна, ти виждаш ли? Не, аз как да видя левела. Не ме интересува левела, нема да виждаш. Дай! Тегое, седи, седи. Стрелям ли бе? Дигни ме бе, дигни ме, Василе. Ами скарите го от водата. Той скара ме с руска бе, он е по... О, ти ме! Ти ме! Пилето вас. Да, давай. Не, не. Дигни го нагоре, не ми удобно. Пиляна, можеш ли го цепиш? Дуф! Чакай ме. Не го уцелих. Еее, Дани! Плати това бе. Гледай бе, цели ли го? Иляна, у главата трябва. Изкарай го, тука ни пречи. Да го изкарам ли? Ай сега ще ви кажа коли. Къде тръгна този бе? Ела е мизерник. Чакай, сега го примамим 40, къде? 40 левел е, 40. Вас е не бе, ела тука. Ела, аз го примамих тука. Седи там. Седи мирен, те там, кацни ако една скала. Че те удари. Къде бе, злати? Иляна, оцели ли го? У главата се цели. Его под мене. У главата се цели, е. Моли се вас да фане. Не го виждаме бе. Знаете ли какво, я? Ела тук. Под вас е точно, под вас. Ама не го виждаме от тука грам. Чекай, е. Те там къде е Васил, кацни на него. Ела тука, злати, злати, ела тука. Ама он тръгва по данчето и това бе. Нямам грам видимост, ама грам. Аз ще се разхождам. Янко, освен да те бутнем, да имаме видимост. Айде бе, ухапи го една птица. Ти иди го ухапи и забегай с шиф. Ела тука бе, Раптор. Ар! Да не внимавай сам. Кацни на таска. Аре бегай бе, Василе. Че те убие бе. Спокойно бе. Кацни там. Ниско си, че се качи. А, там. А там, седи сега. Я сте го! Я го уцелих. Да не, легни за най-точно. Не, не знам, на мен е най-точно. Те така се заглавил се, заглавил се. А, го, давай! Давай! Седи, е така. Сварате го, сварате го! Опа. Стой така. Чекай малко, стой. Дуф! Мърдай вас. Дуф! У главата, Иране, в главата ця. Дуф! Е, отдрапна се, бе. Ама давайте, много се бавите! Е, това бавно зарежда, бе, лут ли си? Мале, как го цепнахте? Уцелих глас у главата. Иране, ти у главата, моля го целиш въобще. Чакай. Може го целим, па. Ти ли донекъде тръгна? Къде, бе, къде? Уцелих го. Идвай да не взимаш бързо, бе, че бега да се хилва. Къде? Цели го, цели го, Иране. Туп, се... Да ви вземем. Фащай, Васе, фащай. Къде? Аре, на къде? На къде? Взимай ме, злато. През водата, мина през водата. Не, но е много близо към водата, да знаеш. Ето го, хилва се! Къде? Яде, ето го, стреляйте го. Уцели го, стреляй го, Иране, стреляй. Пази Васе да не стреляш сам. Свали ме! Пусни ме, злати, от десно. Не тука. Не, на другия брег ме пусни, на другия. Пусни ме тука, пускай, пускай. Давай, Лянка! Слизайте, слизайте, слизайте. Айде, Лянка! Давайте с птиците, аз ще му разкажем играта. Стой, Лянката го пазиме тука. Не, птицата падна! Падна! Отиваме с чифтето, сега ще му разкажем играта. Е, диди, много е бърз бе, Васка, он е като светкавица. Йота птицата пъхна! Чекайте, чекайте, Васена тука бе! Не бе, че уби птицата бе! Аз ще се качим на нея спокойно. Е, чушня сте. Това не пи бе, човек! Качвай се, е пара. Не мога, ще се качиш. Не мога да се качим бе. Аре бе, Василе, яш го. Опитвам се! Ама във водата е! Съм във водата. Айде бе, дай, къде е чифтето? Аз се разпълнах, сайдвам. Аре бе, птицата как значи? Помощ, опанете ме! Че убият птицата за Бога! Убивам го! Василе, помощ. Къде е? Аре бе, Иране, не се би из дилота! Къде рапи? Биеме се! Биеме се с тос! Малко е! Аз съм на половината! Ела, замери го с мене тогава. Яш, аре, злати, идва, оти че спи. Давай! Ако към да края! Слизам и шифтето, слизам аз вас. Аз слизам птицата сама да го оправя. Идвам, почти съм тука при вас. Иди, щупи ми това и много ме яде, бе. Къде сте, къде сте вие, уби къде сте? И уби ме това куче си. Оти слезнах, бе. Много кръв е, бе. Зачекайте, не го убивай. Голямата дари! Работата! На пасив е! Е, па сменя! Некой да се качи. Аре, качвайте се, бе. Некой да се качи! А, готово се. Къде? Седам. Аз идвам. Аз идвам са. Чекай вас. Не, он е тук, че ме нападне. Помниш, ама как ще се на птицата, бе? Къде е птицата? Епа там. Ето я, викня.
С стън. Тръгва да се хилва! Помощ! Абе, аз един тук с нещо, аз нямам брони вече. Аре, че тръгва да се хилва! Много е далече птицата, не мога. А, ето. Аре, лама. Птица. Гледа се към... Пише ме следва, а не ме следва. Птицата е на малко сигурно. Аре, веди ли вие сте от... Аре, бе, че убият птицата, бе. Не е на малко, аз съм на нея, бе. Добре, защо никой не ме взима, бе? Аре, некой да ме вземе от другия брег. Аз съм много далеч от вас, бе, нищо няма. Къде си, къде си, къде си, Данче? На скалата съм. Иганка, това те бие, бе, създание, проклето. Аз ще припаднем всеки момент. Ох, компита! Къде си, на другия брег ли си? Да, бе, ама чакай. Аз съм на Данчето, бе. Айтемите, къде са ми, бе? Бие се с костенурка. Къде са айтемите? Неко ти пари, айтемите. Ето има, ето има, ела. Това ли са? Не, бе, тъпи компита, оставете ме за бога! Какво ме бие, бе? Айде, злати, взимай ме. Fuck you! Бързо от другата страна! Айде, идваме, бе. Илане, ти можеш и да стреляш. Не. Прекарай го на тука, бе, Василе, оти на там, бе. Ама, върни го. Аз се опитвам, той се хилва! Как да го от, върна? От кое? От кое си компита, хилва? Компита, компита! Аз умирам, фак. Стреляш го? Ама, не го би, бе, глупако. Аз го уцелих. Айде да идва, де. Е, защо се, защо се би? Илане, виждаш ли го ти? Аз съм далеч от вас. Ходи го вземи, бе, Василе, бе, лут ли си? Оф, ама няма какво ще направи, той няма нищо, къде е? Има пушка, бе, как няма? И къде? Стреле, аре, стреле. Аз тебе те уцели. Ами свършиха амуниция, бе. Къде си би, Ляне, бе? На другия брак, бе, човек, там... Чакай, седи така, злати, стой така, стрелям го. Почи съм на кулата. Уцели го, почна да бега. Бега, Васе. Ама, от морето ли още? Тука е, тука е. Къде бегте? Айде. Седи така. Стой така, стой, злати. Закулата ли си? Съкуват съм, да. Тебе го целих, епа. Заседнах! Почти нищо не взема, почти нищо не взема. Ама дик... А убихте ли го? Не. Айде идвам! Аре, аре се акулата, че го сдави на много малко. Иди, акулата иде. Имам 2 изстрела от чифте. Това се пази да не убиеш акулата. Напълни стамината, бе, ма умник. Друга акулата е нападна у гръб. Сега че ти... Ау, фак! Аре, нападай раптор. Сдави го, бе. Нападай раптор. Нападай го, бе. Нападам? Не, нападаш. Заклиш ти се у него. Нямам стамина! Плюс ще ме гони не, друга казах кула! Ти. Седи бе, не мога да те настигне, свръх бавно. Чакай, че си направим стрели за чето. Той излиза! Бега, бега, бега! Не бега, ама. Аз си правим стрели, давай по него. Наприх си стрели, давай по него. Аре бе, Василе. Давате, давате! Нищо, не еднаш го удари, ма. Два пъти, три пъти. Е, тебе... Раптор ли оцелих, да? Илян, ела на тука, бе. Е, ела към, ела към къщата. Е, Уилан, аре, не, Илане, беги, че те убие то. Да не тръгне по тебе. Много си близко. Аре, бе, Ваш, удараш ли го? Бега, бега. Ям! Аре, бе, Акулко! Той те казва, ти. Аре, бе, Вас. Стой оти и не много криво. Че избега. Ооо! Рапторче! Имам още 20 лева от чифтето, ама не знам дали ще го убият. Ох, шибано, рапторче, малко. Сваля ли много кръв, бе? Не, не, не ми е свалил грам кръв. Злати, пушти ме към тази скала. Диди, Илан го нападна, не, не, не ме пуска. Илан друг раптор го нападна. Илан не път. Имаш ли злати флинт, бе? Натисни F. Имаш ли флинт? Нямам нищо, човек. Аре, бе, на колко кръв си, бе? Колко кръв е, бе, Василе? Не знам. Добре, аз ви казах, че... Акулата колко е? Акулата е на макс. Аре, ударай го. Ударай. Удирам. Заклеш ти се, сега ударай. Не се движи, ударай просто, ударай, не се движи. Ама дави ме! Ооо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 ! И така, пичове, преди да приключа този клип, искам да ви покажа нашата база, защото някои от вас не са я виждали. Става дума за хората, които не са идвали на стрима. Това е птицата ми Грейс, вече знаете, нашия трай, който се казва Едуард. Тук имаме една Цанко, която е Птеранон. Освен това имаме голямата работа, която наистина е голяма, защото е 150 и някой левел. Тя е на Дани, само че не знам къде е в момента. Злати мисля, че е с нея, чакайте. Оп. Това е голямата работа. Peace. Ето е голямата, не, това не е голямата, ето я. 160 е станала, да, защото бихме Алфа Раптора, вау. И другата е моята Ария, която е женска. Има сърце на нея, което трябва да значи, че са мейтнати, пък не ги знам. Друго, какво имаме. Често казано, акулката, с която преди малко се бих я, те имнахме преди не знам си колко дена. Едрия тип, който е 59 лео. Освен това, това е нашия цял, който се казва, не знам си как там, някакъв си експрес. На онзи там остров имаме Анкел, което обаче ще зарежем, понеже е пълен шит. Всъщност, трябваше ли да е на... А, не знам. Андур експрес.
Цетая, къщата ни, какво има в нея? Често казвам, нищо интересно, тя е мега грозна. Има труп, който е на БАМП, той току-що е лефнал. Това са хладилници или както и там да се наричат, Цетая ни го пикаме хладилни, пък живи и здрави. Смити, глупости, много неща, освен това имаме едни тайни неща в смитито, които ще ви покажа в следващия епизод, понеже ще се местим. Аз тук си крия пушка и други глупости, имам само два патрона на Цетая. Това е фабрикаторът естествено, с който ще правим някои по-такива неща. Само че този фабрикатор скоро ще изчезне, по-скоро няма да изчезне, но ще бъде безполезен, понеже ние ще се преместим. Тъпичваме, това ще бъде всичко този клип, аз се бъгнах, надявам се да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си имам следващия клип. Чао!